Много родители обичат да споделят снимки на децата си в социалните мрежи. Първия учебен ден, рожден ден или забавни моменти у дома. Но замисляли ли сте се какви рискове крие това? Снимките остават завинаги в интернет. Дори и да изтриете публикацията, някой вече може да я е запазил. Често в кадъра има и лични данни – училище, адрес, локация. Това може да изложи детето на риск. Освен това, детето ви расте. То може да не е съгласно с това, което сте публикували за него днес, след няколко години. Какво да направите? Споделяйте по-малко. Избягвайте снимки с униформи, табели или местоположения. И винаги питайте детето, ако е достатъчно голямо, дали е съгласно снимката му да бъде качена. Споделянето на снимки изглежда безобидно, но е важно да пазим личното пространство на децата си. Ако смятате, че тази тема е важна, споделете видеото с приятели и родители и се абонирайте за канала ни за още съвети.